Това е най-висшето аз, нали така? Това е твоето съзнание, което се държи около мисълта аз съм. Обаче то си е направило една такава друго аз, което е физическото ти аз. И то също има съзнание. Неговото съзнание е по-маличко. И то се държи около мисълта аз съм. От мисълта аз съм се свързват двете съзнания. Но всъщност връзката има в сърцето. В чувството, което предизвиква тази мисъл аз съм. Чувството на любов. Най-важното е, че ти през цялото време мислиш мисли. И твоите мисли се съдържат така в една сфера около тебе. Тая сфера... Не? Така? Така. Е нещо като библиотека, в която са ти подредени всички мисли. Тук ти е базата данни. И те са подредени в някакви конгломерати вибрационно. Когато ти мислиш една мисъл, тя активира съответната мрежа. Това са мислите от една и съща вибрация. Тези, тук има 2-3 такива, тук има 2-3 такива и това е този конгломерат, за който ти говори. Или вярване. Така, има два варианта. Има плюс и има минус. Всяко едно, което е към минус, е това, което наричам virus mind. Това е true mind. Плюс, минус. Virus mind са всички тези вярвания, които се базират на идеята за крайност от А до Z. Така. Линейност. В смисълта вървим до Z и стигаме до Z. И после няма нищо. Идеята за... От тук идва идеята за липса. Липса. И ограничение. Всяка негативна мисъл, която имаш, може да се ведеш до липса на нещо. Всичко останало, в смисъл позитивните мисли, са базират на истината, че живееш вечно, че няма смърт и че няма материя на практика и че всичко е едно. Тоест всичко е едно. Не знам как да го определя, че всичко е едно. Но че всичко е свързано. Нали, че някак си са свързани нещата. И зависят едно от друго. И че тази безкрайност просто означава, че всичко постоянно става все повече и повече и повече. Защото има отделни мисли, които се конгломерират и те две мисли правят трета, чисто нова, раждат. И по този начин Вселената се разширява постоянно. И третата истина тук е за твоята абсолютна свобода.